21 септември е първият учебен ден за учениците от основното училище Паиси Хилендарски в Разградското село Езерче. Началникът на регионалното управление по образование в Разград Ангел Петков изрази надежда, че децата ще тръгнат на училище след като директорът Зюлейха Караман вече не е на работа, тъй като е уволнена дисциплинарно. При проверка от експертите на Районното управление по образование в петък е бил издаден констативен протокол, който удостоверява, че в учебното заведение не са били проведени учебни занятия от началото на учебната година. Както знаете от новините на телевизия Шумен, заради конфликт с директора на учебното заведение, родителите на 60-те ученици отказаха да ги пуснат в училище и от 15 до 18 септември класните стаи на школото останаха празни. Ще се търси специалист, който временно да изпълнява длъжността директор на училището в село Езерче, каза още началникът на районното управление по образованието в разград Ангел Петков.